Здравейте, потребители на Майнкрафт, аз съм разрушител от 9, а това е... Ниткрафт. Аз съм Ниткрафт. И днес ще ви покажем нашият много готин сървър. Жалко, че няма плеери. За това го рекламираме. Ти на животи ли? Не. Я се направи, искам да те цапна с дъмато. Да, знам. Гледа за не те цапна с меча. Не. Искаш? Да? Ти си на животи. И че как щех да те убия. С диаманта ще убия, защото той е енчантнат много яко. Аз мога с всички книги да си направя енчант. Yes. И както виждате... Добре, пупечи. Както виждате, с него доста се лигаме и доста време губим. Ето тук, като натиснете един дъма и изкача оттам. Да, но сме го заредили. Така може да правите так, само дъма, че да изключи спита. Само така спрете. Тън и дъма. С дъма, бе. Не ги пуска. Пълно е с дъма. Качи се на покрива да видиш. Сървърът е с хамачи. За жалост. Да. Паролата е Computrix. Не. Така пишете. Чакай поне да намеря някъде по-голям. Ето тук. Ето тук. Например... Ето това е... Как се викаше, бе? Сега ще кажа името, а паролата е... Ти го напиша отделно. Мале! Така толкова... Чакай. Не става така. Мале, това е много шумове. Ето тук ще го напиша. Ето така е паролата. ОМГ. Сега поне да го изтрия, за да не се запамети, че стане лошо. Откъс много ясно е. И ако искате да играете на хубав мап, в който се биете, още не е довършен. Пишете Warp Ниткрафт. Да, Warp Ниткрафт. Неговото име, ето така. Моето име. Айде, сега ще го напишем. Напиши го да ги разведеме. Чакай. Warp Ниткрафт. Не е включен. Не включи го. Да знам как. Аре, бе. Да знам как, човек. Ще цапна с енчант на тия дъма. Знаеш, че няма шанс ти как да ме направиш на 0 геймод. Мога. Ако ме направиш, знаеш, че много бързо си пише геймод 1. Сега ще проверя времето колко достига. Хиперкам. Аре, има много време. И днес аз оцелявам в едно селце, както и е този пич. Вече да почваме да оцеляваме. Окей. Така само гейма. Виж какво много яко открием, като си с хака. Седи до мене да видиш. Чайте. Хора. Ето това е за вас. Спри се. Чай малко. Чакай, поне да дойда при теб. Сетих се. Ето това. Не се кефи там. Там гледай. Стой до мене да видиш какво лудо нещо. Вижте и още едно нещо. Чакай, аз не съм при тебе, ти при мене. Че. Мале как лаги.
Ендерменче! Маршо, Ендермен! Вижте това. Това може да е за някой новост. И може някой да го знае. Но все пак да го Я по-добре не се кефи с тези светкавици, оти и става твърде тъпо, а? Виж. Добре, последно. Вижте. Да. Виж нещо. Пигмент. Виж нещо как ти потъне този пигмент. Как го направи, бе? Лесно, това с хака. Я вижте нещо, хора. Стига толкова. Добре, вижте са. Аз не го бих с правилния дъма. Я пусни още един. Едно прасе. Чакай, аз сега ще го попада. Уау! Е така, хора. Да ме подгониха, брат. Аре вече да скачаме. Сега чайте. Искам и аз да направя едно нещо, ама ти не го... буклук. Маршо. Добре, вижте. Аре вече да почваме да оцеляваме, само да видя колко минути са. 6. Аре бе. Аре, че ги направя така, че да паднеш в ада. Тоест... Лорд, да потънеш в лорд. Аре. Тук да знаете, в тази дупка никой да не влиза, оти си мре мигновено. Абе, я ми го прати после този мод. Това не е мод, а хак. Добре, хака. Сега се направим и двамата на гейм от 0, само че да се качим на едно дърво, и всички ги почнат да не подгонят. И трябва да сме си с fly, разбира се. Аре. И с fly. Сега... Виждате ли? Веднага ме подгонят. И това си е гадно. Абе, знаеш какво е? Така ще ги подпаля. Га! Литай! Яш. Аз ще свърша работа. Не ми нещата! Кой? Чай, не дей! Стана, бе! Аз по-ударам много до него. Гледай да не ми удариш нещата! Чай, бе, аз имам enchantment меч. Така че дай. Сега съм с хака и съм просто много бърз. Как ти изех по без да искам? Ама не всички неща. Дъмато ми! Както виждате, шумешибна. Мършви скелети! Бягай! Аре, стиги се! Аре, умирам. Аре ти. Накосам. Чек. Чекай ме ден. Аре, сега си мърт. Чакай, на ти другите неща. Оти по без да искам ти взех. Това ти лага, бе. Не, дъмато не ми трябва. Ама, беха твои неща, крипър! Внимавай! Мале! Благодаря. Мале, как го изстрелях? Видя ли? Омага, ти си истински приятел. Бъж ти зад гърба. Аре, ела сега да почваме да оцеляваме в къщата. Само вие коя ми беше? Една беше с табелка отвътре. Скелет! А откъде влизат в тази къща? Ну, я ще отворя, ама... Ето го. Ти по какво? Извинявай. Шумешибна. А исках него да го шибна. Няма нищо, аз съм с голден. Пак има селенин. Аре, мри, бе. Селендур. Ама как? Те отварят. Да, знам. Това са селени.
как има табелка? Ти можеш ли да отвариш? Не. Я излезни за малко. Мога бе, мога. Оф, аз не съм го сложил къде трябва. Аз не съм го сложил къде трябва. Е, така вече трябва да си я сложим. Аре, бе. Private. И опа. Опа. Need craft. Готово. Що направихме? Ще правиш! Познавай. Ще правиш опит! Трудни нещата. Пак си отворя. По-нещастник. Абе, нали ние сме админи, бе? Може да си влизаме навсекъде. То как го избутах. Става ли да не гледаш за малко? Ако искаш, гледай. От това ки ни е общ чест. Бе, ке ме задушиш, бе. Тук са ще си сложа безполезните неща. Окей. Сколки запушат дупта, бе. Това е безполезно. Това е безполезно и това и това. Ще ме шиба! Ей! Какво? Маня тавда! Махни я! Айде, бе! Ще отворя често като хората. Дай, Маня! Ма няма какво да мангвам. Да, няма. Седно. Те неща са как си сложа. Абе, не с такова, бе! Жути. И сме готови. Ой, който. Може би. Така! Знаеш, че съм с сплит, мога да настигна всекога! Ай, бе, не мога да файна! О, чей. Видео. Добре, хора, след малко ще трябва да свършвам. О, зомби! Коста! Мърша! Дин. Нали е с огнен? Това бе вече с огнен аспект. Аре, вече да преставаме да се лигаеме от и вече видеото и това беше от мен Разрушителя 9 И аз съм Нита. И чао! Ей!